Здравейте хора! Днес ще играем Zombie Hatchers. Тази игричка е много готина и ви препоръчвам да се стелите в Google Play. Да започваме. Това е първи епизод, но малко съм се развил вече. Станал съм доста голям левел и да, исках правка, но дали съм няма никакви пари. Така да видим дали можем да играем. Не може да играем, но за въобще давам тези пръчки за малко. Добре, аз нямам пръчки, повече не мога да направя. Тази игричка е много готина. Трябва да ловите зомбите и трябва да правите шейкове. Точно. Айде, махай се да прилеп вампир. И гледай. Ще ме със серия тук някъде. Маха. Чакай да видим зомбито малко. Охо. Дой, вкусно. Да, убихме го. Или го заловихме по-точно. Браво на нас. Не знам как съм на това, но го направих. Къде ти е прилепа? Айде! На колбасти! Към един жълтък. Може... Хедшот. Така. Как ме видял? Добре, фанахме. Супер! Така. Сега... Я да видим что-то. Искать выходит. Это что-то на шапчица. Тази иска 1000, тази 10 000, тази също, тази 20, тази 250 000, майката с 200 000. Но ще вземем тази шапчица. Готвите. Добре. Имах пари да си направя това, може. Не, нямах. И да, хора, ще спра клипа на пауза, за да се заредя всички. Не, всъщност ще гледам клипчета за него. Така... Да се... Шип. Ако искате, може и не да си сеглете, но аз няма да си го лично. Така, ти. Добре, ще играем с пайши. Добре, я не мога да играем. Така, ще играем още една игричка. Махай се. Фанахме двамата. Това е готино. Как не го убих? Не! Защо не мога хвана един прилеп? Добре. Не се смеяха. Сега да е как ма хвана. Да, се включваме джетпачето. Добре. Фанахме ги. И да, хора, съжалявам, но това е малко
малко снимам, но това ще е за този епизод. Чакайте малко, това ще е за този епизод. Ако е така, може да харесате и да се абонирате за мен. И да. Чао. До друг път.